Не бе, много от старите маски исках една от новите. Айде журито да ги оглежда. Няма страшно. Има всички журнали. Ритуалната тояга също е много важен елемент. Тя съдържа панделки в различни цветове, които също да привличат пчелички и други такива малки животинки, които да помагат плодородието. Още малко. Ама те всички хубави, бе. Да. You can't see. Just put it on. I'm next to you. You can hold my hand. Ма те всички са хубави. Павлина, обясни ли един от старите, един от сегашните? Да. Значи един от костюмите, които са изработени вкъщи, печели първа награда. И един от костюмите, които са изработени тук, печели първа награда. Значи две първи награди и всички останали Които са вкъщи? Кои са вкъщи? Ами кои са? С кисийки са тук. С кисийки. Добре.